Кносос – мястото, на което се ражда първата европейска цивилизация. Именно тук е построена и най-голямата сграда през бронзовата епоха, а именно Кносовския дворец. Размерите на Кносовския дворец са били впечатляващи както тогава, така и по днешни стандарти. Той бил издигнат на 5 етажа с множество лабиринти, стълбища, тунели и над 1500 стаи, които са били с различни функции, от складове до апартаменти, до ултари, че дори и спа. Кносовският дворец се разполагал и с течаща вода, което за времето си било нещо нечувано и също така е било и първото място в света, където е имало канализация. Самият дворец е изграден около голям вътрешен двор, където се предполагало, че се провеждала прочутата игра с бикове или така наречената таврокатарсис. Дворецът бил място и на множество фрески, мозайки и така наречените обърнати минойски колонии, поедисани в червено, които в горната си част били по-широки, а надолу в основата си били по-тесни. Кносовският дворец се е смятало, че е живял и легендарният цар Минос, който е управлявал посредством таласократия, което означава тотален контрол на морето. И може би това обяснява защо Кносовският дворец няма стени, ами защото е разчитал основно на флота си. Издухването на вулкана в Санторини и набезите на микениците от континентална Гърция поставят края на така впечатляващата минойска цивилизация и респективно Кносовския дворец.